Това е... Това е едно револверче, което имаш тук 32 странично запалване, а тук имаш 22 шорт. Като го отвориш, нали? Е, така се отваря, чай да бъде как беше. Така, лежки. 8 22 и една 32 по средата. Е, като заредиш, нали? Искаш да биеш горе на това, искаш да биеш долу, пускаш го и гърбиш долу. Нали, това е... Тия са триплет, мисля, че беше. А, не... Дупле. Не съм си. Може да е нещо френско? Не, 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 американски си. Американско е, но... значи има и преди доста информация ми се... Естествено, това да са 10-20... Значи тук е шарфсовете като ги погледнеш, значи да ти ги показах тия по-такивата. Е, тия шарфчета са много интересни, това е 3C модел. Нали, този е 3C, този е 3C. Тук имаш 22 шарфчета, които е това нещо, примерно. Те имат малко проблеми, трябва да правим пружинките. Това е 3000 и нещо бройки се произведе. Имаш, нали, стандартния шарп, ето този, примерно, от това нещо са направени 60-70 хиляди. Това не е такова. Тия другите, те вече там са, имаш моделчета по 1000, по 2000, по 3000. А ето това нещо е... Той е почти като поръчков вариант. Това е Гербер Маурер от Виена. Производител на оръжия и всеко оръжие е било уникат, защото ръчно гравирано, правени са, никой не може да кажа колко бройки, но някакви скромни бройки са от порядъка на 50-100. Е, това е доста интересно пищовче. Това е Майнар система за обикаляне на патента на Колт. Тук отваряш и тук ти стои ролката с лентата. А ето това тя лентата, оригиналната. Така изглежда оригиналната лента, като се завирава там след 100 кусур години. Нали, това обикновено е, номерцата са малки. Тук това ти е седефени дръжки. И имаш това като излезе от тук, идва тук и през тия дупче си влиза и гърми. Много странна система, обаче сметка на това е редичка. Тия малките са от порядъка на... Дето ли нещо такова. Поне. Защо? Няма ги това. Тука... Това е същото беконче. Те също са много интереснички. И не са ефтини, така просто са, държат цена. И така. А този е, нали, то Смит, той е стандартен Смит. Хубавото при него е, че с номер 428, много трудно мога да намериш. Ти е направен и стои нещо хиляди да го върне там. Местен е така, а тук е същия. Само че потиче. Същия само че потиче. Хубаво се стои. Виж, с оригинална потийка. Има някаква разлика, малко разлика в номерата, защото те тук са написали, некъде има, ето къде 9332, а то е 10 и нещо. Чак толкова рева да изпадам. Важно, това е всички компоненти да. Са оригинални. Ето това нещо е книжката за Казанова. Аз много обичам тия книжки, защото отваряш и ще видиш. Това между другото, аз мисля, че някой си го правил много време. Ама се оказва, книжката е 1850 някъде ориентировъчно, това е към 1850-та, така че дали е ново направено, но така хартия трудно се намира, в смисъл тези е този тип харти, в момента, нали? Няма как. И така че мисля, че по-скоро може идеята, но не е особено ценно, това са просто интересно. Тип куриозно оръжие. Куриозно е, но не е особено ценно. Тук имам още едно, е тук, което е в библик. Това е. Не Библия, това е някакъв хоно. Това е Деринджер на Колт. С бутилчета с уиски, гърмиш го.